Добро утро, прекрасни хора! Последните 5, 6, 7 лайфа сме посветили на една наистина изключително важна тема. И това е темата за вътрешния монолог. Онова, което всъщност е твой вътрешен живот и онова, което е съдържанието на твоето ум. Защото всъщност вътрешният ти монолог не е нищо друго, освен осъзнаване на това какво е съдържанието на твоето ум, кой всъщност си ти, какъв всъщност човек си ти и по този начин, опознавайки все повече себе си през вътрешния си монолог, наистина ставаш много по-силен, ставаш много по-осъзнат, много повече започваш да разбираш себе си и най-вече много повече започваш да осъзнаваш защо се случват нещата, които ти се случват. Защото, отново ще напомня, всичко онова, което минава през твоите мисли, произвежда вибрация. Вибрацията, която произвеждаш навън от теб, е онова, е точката на привличане, с която ти привличаш към себе си всякакви ситуации, неща, събития, хора в твой живот. Да, ти все повече го правиш. Аз знам, че е така. Аз усещам, че все повече си даваш сметка за онези паразитни мисли, които инертно минават през ума ти, за онези не много позитивни мисли, които понякога се въртят в ума ти. И все по-често осъзнаваш, че да се съпротивляваш на твой вътрешен монолог, да се съпротивляваш на този вътрешен поток и на твоите мисли, по-скоро ги прави много по-силни. Когато се опитваш да ги контролираш, това може би за известно време би ти помогнало, но всъщност това ще направи така, че твоите мисли да се върнат отново и то многократно по-силни. Много често, разбира се, това се случва най-вече с не много приятните мисли. Сега ще ти дам нещо изключително ценно. Нещо, което наистина е в състояние да промени твоя живот. Преди няколко години бях написала една изключителна статия за силата на 17 секунди. Тя беше толкова пъти преписвана, дори без да бъде посочен автора, толкова пъти беше слагана в какви ли не сайтове, непрекъснато я срещам, но това няма значение. 17 секунди, това е една 17 секундна техника, която вярвам, че е стигнала до теб, вярвам, че си чул в моите клипчета. Обаче сега ще ти кажа нещо много важно. 17 секунди, това е стара новина. 17 секунди, това е стара новина. Сега ще ти обясня целият този процес. Слушай внимателно, защото само тази техника има силата да промени наистина живота ти, осъзнаването за живота ти и разбирането за това как се случват нещата. Така, миналия лайв говорихме за това, че всяка мисъл, която минава през ума ти, привлича към себе си абсолютно същата като вибрационна частота мисъл. Или ако твоята първоначална мисъл семе вибрира в нискочастотния регистър, тя ще започне да привлича още и още и още от същата вибрационна частота. Обаче, ако твоята мисъл семе вибрира във високочастотния регистър, тя започва да привлича, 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 привлича и още към себе си от същите мисли. Сега влизам вече в същината. Това вече го знаеш, това вече си го усетил. Но какво е най-важното нещо? Това се случва в рамките не на 17 секунди, както бях казал преди няколко години, защото, както ти казах, това е стара новина. Това се случва в рамките на 14 секунди и половина. Тоест, ако имаш една мисъл семе и я задържиш в ума си 14 секунди и половина, тази мисъл ще привлече към себе си друга мисъл с подобна на нея вибрационна частота. След още 14 секунди тези две мисли ще привлекат към себе си нова, след още 14 секунди нова, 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 нова и както вече прекрасно си отбелязал, имаш един вътрешен монолог. Вътрешният монолог е като един поток.
един поток, който се излива. И е много важно какво ще бъде, в каква вибрационна същина ще бъде първата капка на този поток. Или както миналия път дадохме пример с малката снежинка семе и цялата лавина след това, която се оформя. Да, преди доста години, 17 секунди беше времето, в което една мисъл привлича към себе си, втора мисъл, 17 секунди, това е невероятен ключ. При последния ми обаче семинар с Абрахам, аз съм имала привилегията да бъда на много стотици часове на живо с Абрахам, Естер Хикс и с Джери Хикс, когато още беше сред нас. И на последния семинар, на който бях в Мексико, те казаха, че тези 17 секунди вече са станали 14,5. Тоест, онова, за което много често чуваш и онова, за което много често си говорим, времето се компресира, нещата се случват все по-бързичко, започват да стават. Ако преди години неща, които си направил, мисли, които си мислил, разбиране за света, което си имал, се е прехвърляло от един живот в друг, което ние наричахме карма, спомни си това, лайфче, сега вече тези неща се случват буквално от един месец в следващия, от един ден в следващия или буквално от сутринта за следобед. И ти можеш да го почувстваш. Нашите мисли са реални, въпреки че не можем да ги видим. Нашите мисли са реални и те материализират. Нашите мисли създават неща. Нашите мисли създават реалността около нас. Колкото и това доскоро да ни се струваше като някаква научна фантастика, колкото и да не вярвахме в способностите и възможностите, които са ни дадени на всеки един от нас, колкото и да не си даваш сметка за силата, която има в теб, ти имаш тази способност. Всяка твоя мисъл, всяка твоя вибрация, която излъчва, всяка твоя емоция материализира и е реална. До сега ние вярвахме, че реални са само нещата, които можем да видим. Обаче само си помисли, стената зад мен, зад нея има много други неща, които ти не ги виждаш. Това значи ли, че те не са реални? Има толкова много неща, които не са видими за теб в момента. Но това значи ли, че трябва да ги отричаш, защото те не са реални? Тоест, онова, което искам да ти кажа и което е изключително важно в днешния лайф. Да, наблюдавайки вътрешния ти монолог, ти вече осъзнаваш, че това е един поток. И ако това е един прекрасен поток, денят ти се превръща в невероятно приключение. И както са казали нашите предци, нашите баби много често го казват, денят се познава от сутринта. Ето за това. Ако започнеш денят си с положителна мисъл, ако започнеш деня си с медитация, както го правя аз всяка сутрин, ако започнеш деня си с нещо вдъхновяващо, например си пуснеш прекрасна музика, която на теб ти харесва в момента, която теб те вдъхновява към този момент, ако ти започнеш деня си по прекрасен начин, ако започнеш вдъхновен, ако се събудиш и първото нещо, към което насочиш вниманието, са изгряващото слънце, първите лъчи, цветята в дома ти, любимите ти хора, удобното топло легло, което е било твоето убежище през цялата нощ. Има толкова много неща, към които да погледнеш, когато се събудиш. Да благодариш за това, че въобще се събуждаш, да благодариш за поредния дъх, който мина през теб. Когато се събудиш вдъхновен, о, ти това си го изживял много пъти. Когато се събудиш вдъхновен, денят ти се случва точно по този начин. Минаваш като през някакъв чуден и магически ден, в който всичко ти се подрежда по най-прекрасния начин. Затова е много важно как започваш деня. Затова е много важна първата мисъл семе. Или ти казвам с други думи. Ако усетиш, че потока, в който си, не е много приятен за теб и не е това, което искаш да бъде денят ти, не е това, на което искаш да бъдеш подвластен,
Защото да, в един момент мисловния поток е нещо, което толкова много те увлича, че ти си подвластен. И както говорихме миналия път, ако успееш да хванеш лавината преди още да е станала лавина, когато още е малка снежна топка, ти можеш да я преобърнеш с точно тази техника, която ти давам в момента. 14-секундната техника. Ако ти хванеш първата мисъл семе, която започва да тръгва надолу по склона и да увлича и да полепва по себе си още малки и малки снежинки, още когато е малка топка или дори голяма топка, ти просто можеш да кажеш стоп на този негативен поток. Да вземеш съзнателно една позитивна, една приятна мисъл и да я задържиш в ума си, забележи, само 14 секунди. Нека да го направим сега, веднага. Направи го сега заедно с мен. Експериментирай, за да се увериш в това. Защото не нещата, които си говорим, са толкова важни, а нещата, които дръзваш да си вземеш и да приложиш в твоя живот. Точно сега, независимо как се чувстваш, със сигурност можеш да намериш още една мисъл, която да те накара да се почувстваш още малко по-добре. Потърси една такава мисъл. Не се старай да търсиш непременно най-позитивната и възвишена мисъл. Просто вземи нещо приятно, което има около теб. Просто се огледай, просто виж колко много хубави неща имаш около теб. Вземи една приятна мисъл. Или може би ако в момента нямаш нещо, за което да се хванеш, вземи един приятен спомен от миналото. Със сигурност имаш много такива приятни спомени. И сега. Не просто вземи тази мисъл, а се опитай нежно, леко, елегантно да я задържиш 14 секунди и половина. Аз ще ти кажа кога са минали, ти не мисли за времето. Ти просто опитай да задържиш тази мисъл. Задръж я там, не я пускай да си тръгне, защото мислите имат способността да си тръгват много бързо и след тях да идва следващата и следващата. Когато искаш да упражняваш тази техника, много нежно задръж тази мисъл. 14 секунди и половина минаха отдавна. И ако ти си продължил да наблюдаваш този поток, със сигурност си открил, че тази мисъл е придърпала към себе си още и още и още и още и още и още мисъл форми, които вибрират в същата вибрационна частота. И ако твоята първоначална мисъл семе е била позитивна и приятна, както го направихме току-що, то със сигурност тя ще те въведе в една, в един поток, в един прекрасен поток от красиви, прекрасни и много приятни мисли. Тази 14-секундна техника има силата да промени живота ти. Ако ти започнеш да си я спомняш, ако ти наистина започнеш да боравиш с нея, ако започнеш да експериментираш с нея, така както си вече в онзи поток, в който наблюдаваш твоя вътрешен монолог, защото ние упражняваме тази практика вече доста време, няма да ти е никак трудно да хванеш момента, в който се заражда такъв негативен поток. И в момента, в който усетиш това зараждане, вземи една позитивна мисъл. Може дори да бъде готова мисъл форма. Говорихме за тези позитивни утвърждения. Можеш да вземеш просто твоето положително утвърждение. Или можеш просто да си помислиш, да извикаш в съзнанието си някакъв много приятен спомен за нещо, което си преживял. Или можеш да извикаш в съзнанието си нещо в бъдещето, което очакваш, което ти се иска да ти се случи. То със сигурност ще те накара да се почувстваш добре. Но тайната е в това. Да не пускаш просто тази мисъл, а да я задържиш само 14 секунди и половина. И онова, което се случва оттам нататък е, че Вселената ще свърши всичко останало вместо теб. Тя ще започне да подрежда, да придърпва нови мисъл форми, които да съответстват с новата вибрация, която си задал. Това наистина има силата да направи чудеса в живота ти. Поиграй си с това знание. Много е забавно. Тези знания приемай ги по-скоро като игра. Позабавлявай се с тях, пофлиртувай с тези енергии. Тези енергии работят. Аз знам, че ти вече си се уверил отдавна.
експериментирай с тази 14-секундна техника, която преди наричахме 17-секундната техника. Имаш в ръцете си невероятно съкровище. Тази 14-секундна техника е наистина едно скъпоценно съкровище, което имаш с теб, което можеш да носиш навсякъде с теб, където и да се намираш, и което има силата да направи истински прекрасни чудеса за теб в твоя живот. И тогава живота се превръща в едно истински прекрасно, вълшебно и много вълнуващо приключение. И тогава за първи път осъзнаваш, че ти не си роб на своите мисли, а ти си господар на твоите мисли. И че не твоите мисли управляват теб, а ти имаш силата да ги насочваш по един много нежен, много фин, много елегантен начин. Флиртувай с тези 14 секунди. Експериментирай, взимай нови и нови мисли. Виж как се подрежда веришката от мисли, която после се превръща в един прекрасен поток, в който да пуснеш твоята лодка да плува. Сега ти пожелавам един вдъхновен, вълшебен, магичен и много дагичен ден. И ти пожелавам красиви мисли, защото, както вече си се уверил хилядократно, всяка красива мисъл ще донесе в живота ти красиви неща, събития, хора, случки и неща, които да го направят още по-цветен и още по-прекрасен. Вълшебна и прекрасна седмица ти пожелавам. До скоро! Чао-чао!